Ако изгубите надежда, губите по някакъв начин и жизнеността, която поддържа живота ви. Губите смелостта, умението, което помага да продължите въпреки всичко. Майката е единственият човек, който ни обича безрезервно през целият ни живот. Това е една история, вдъхновена от реалният живот. Покажи си пачката, ти си
Thank you.
Oh,
Чакай, не бързай, виж баба какво ще ти дава. Виж тука баба какво ще дава. Господ ми даде златна жена. Тя е моята дясна ръка. За нея ще работя масина. Но с мене да живее уникално. Господ ми даде златна жена. Тя е моята дясна ръка. За нея ще работя. Thank you.
Hadi.